уважаема госпожо Негенцова, уважаеми господин заместник-председател на Народното събрание, уважаеми народни представители, уважаеми господин представляващ Висшият съдебен съвет, ваше Преосвещенство, дами и господа. Тук съм воден от уважението си към българската адвокатура и към нейната значима обществена мисия. И затова за мен е чест да се присъедини към вас в тържественото отбелязване на 130-та годишнина от приемането на първият български закон за адвокатите. Дистанцията на времето още по-ярко ще откроява значимостта на това събитие. Защото само 3 години след своето съединение България полага основите на модерното законодателство в съдебната си система. И още по-важно, поставя човека в фокуса на общественото развитие. Затова и съвсем основателно началото на тези целенасочени усилия се приема и за професионалния празник на българската култура. Всички знаем, че историческият път на страната ни съвсем не е гладък. Той преминава през различни по интензитет турбулентни периоди. И много е важно днес да отчитаме всичко това, защото ако трябва да продължи България достойно по този път, то трябва да следваме и безкоростният стремеж на нашите предци в утвърждаването на правото не като буква, а като дух на закона, работещо в интерес на справедливостта и на гражданите. Според мен, в днешното сложно време, в което законността е поставена на изпитание, все повече нараства ролята на адвокатурата в утвърждаването на закона, на справедливостта и отстояването на правата. Затова и да си адвокат не е просто свободна професия, а обществена мисия, която се отстоява от хора, естествена мисия, която се отстоява от хора със свобода на мисълта и на духа. Като присъствайки на вашия професионален празник, аз неволно се връщам в годините, когато бях в математическата гимназия. Ще кажете каква е връзката между адвокатурата, вашата професия и математика. И математиката, спомням си как учителят ни караше да търсим различните решения в една задача. Защото всяка една задача доста често има няколко решения. И той ни караше да се конкурираме кой ще реши задачата най-бързо, най-кратко, но и най-красиво. Така че в вашата отстрани погледнато суха професия, често трудно разбираема, има огромно място за творчество и за красота. Стига обаче това творчество и тази красота да бъдат подчинени на един много важен принцип, който видях преди малко на представената първа клетва на адвокатите в България. Това е почтеност и отчетност към правата на личността и към интересите на обществото. Затова искам днес в този тържествен момент да ви пожелая здраве, енергия, висок професионализъм и отговорна гражданска позиция, защото вашият професионализъм и вашата съвест често са последната преграда пред беззаконието. Нека по този път вървим в общите ни усилия към една по-справедлива, модерна и демократична България, в която виждат своето бъдеще достойни
и свободни граждани. Честит празник!